Какво става, хора? Аз съм Кимбе и днес цъкаме FIFA 16 Rainbow Gold Pack. С чуете какво е това? Не е истинската FIFA 16, а е с Squad Builder. Пишете Squad Builder. И трябва да отидете на Squad Builder. Вие пробвайте навсякъде. Тук има Gold Pack, има Bronze пакове, има 2015 и аз сега ще направя 2016 или 2016 F и да видим сега какво ще се падне. Сега ще се падне Виктор Волдес. Добре, на следващия пак да преминаваме. Сега ще се падне това Муслера. Муслера е добър. Пак вратар, Робок, добре. Пак вратар не се падне. Дани Алвеш. Тук се падат доста силни играчи без много пакове. Ето, примерно са Таменти. Съм се падна два пъти Тимо Дейер. Тук. Известно на това имам 35 пака отворени. Кам Рамос, не. Тия. Сега да видим. Ултра Туро. Хора, помислих си, че това е Неймар. Но Инфо също става. Той са от новите му да я пати. Ето, Ани. Пак е Хълк. Следващия пак е. Това е Хилмалео. Не го знам този. Някакъв информ. Има пак от Аменди. Нинчерис. Е този път. Медвич. Сега този пак ще бъде скипнат. И да видим Ел Шарави, информ. Двама информ, такива бронзаци. Нани, колко е става. Ама Ел Шарави е сигурно. И от този скипа. Не толкова добри. Така заминаваме. Тук какво ще ми се падна? Яя Туре, който е. Колко е? Забравя. Иско. Иско струва някакъв 10к. Но тук не е същото. И Мата. Мата. Така. Кой ще бъде? Филип Лам. Сега кой ще бъде? Марио Манджукич. Фигуалит, не. Брахими. Той ляво крило е. Фигуали е. Виктор Волдес, този път вече от Манчестър Юнайтед. И за тия базици един път Виктор Волдес от Информ. Луис Суарес 92. Майко мила. Тариан. Луис Густаво и Луис Суарес. Вижте го е. Майко мила. Тук нищо са пратя плеяри матчи. Просто те си отварят за кеф. Ще отворим още. Ето гарим да примерно са. Ще отворя докъм още 4 минути. Това не мога да проверим. Лено, пет Лено. Така. И сега това е Робин Ван Перси. Да видим сега Кевин Де Бройне. Кевин Де Бройне е добър. Информ по това. Тук някакви информи други. И 600к е Де Бройне. И отново информ. Този път е информ Де Бройне. Отново информ Де Бройне.
това е Маркисио. Но сега не ми се е падал Кели. Богомолки са ми западна и сега, примерно, Гели Лопес. Гели Лопес, нищо. Опа, остане. Нищо не се внимали. Туре. Сега, кой е това? Пикие. Пикие сега кой ще бъде. И Кандрева. Кандрева, колкото е добър. Толкова Еден Азар. Еден Азар. Кой нещо само Еден Азар. И Журуку. Не знам как се произнася този вратар. Знам, че е добър Джохарт в момента са. В момента са баси логиката. И Форум Даниел Алвеш. Сега и Виктор Молодец. Нехерен, нито един път не се е паднал за сега. Мота. Мота ли как се произнесе? А да видим Борис ли Манданда? Не. Манданда този път. Оба имаше някой. Бартлен, имаше някой нов форма. Малко не пак. Им сега и Борис този път. За втори път ми се пада още преди да почна. Да снимам и Ниеста съм. И Лаери Памела. Киалин. Добре, че казах, че не ми се е падал, защото искам Киалин да ми се падне им форм Луис Суарес 92 втори път. За кой ще бъде Налдо. Налдо, между другото, е много висок. Много кефтен. Сега Тиаго. Сега Ари Ракитич. Сега не ми се е падал мото. Вратар Килесен. Килесен. Саме Кедира. Сега Лукако, не Лукако. Уилям. Oh yes, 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 yes. И такива други за момента. Санти Касорова, само какво рече. Касорова е много добър. И Алвар на брата, който също е много добър. Шакир също. Карбахал също. Мащерано също. Това нещо. Видим Гая, къде се Гая? Кой е добър? Се Гая. Да видим и Борис. Уилям. Вие малко на форм са. Обикновен и форм Аубамеянг 86. Аубамеянг също е много добър. Да видим Месут Озил. За колко са подател? Месут Озил изтока. Ако това представя целият нали? Явно. Да, тя. Да видим Джохарт. Втори път ще направим 100. Не. Ще направим 100 пака. Да, Джерард. Това е жени за Джерард. Карче не съм фен на Ливърпул. Ривей. Сега да видим Тяпа. Пак Кристиан Ериксен, за това не гледайте тук. Следващия пак е Матюди. И хора, надявам се видеото да ви е харесало. Абонирайте се, дайте палче нагоре сега, Перейра за поредна. И до следващият информ, следващият